И тук ще слушаме Зоро. Една от любимите мелодии в спортовете, които изискват музикален съпровод, като фигурно представяне, художествена гимнастика. По отношение многобоя в състезанието тази вечер настъпиха и решителните минути. Бесонова, Капранова и Пейчева ще определят крайното класиране и носителката на титлата в многобоя. .058 е оценката на Елизабет Паисиева за бухалки. Най-накрая й дадоха оценка наш 16. Минахме я тази заветна граница от 16 точки. Виждам дори оценка от 16,508 за Елизабет Паисиева и не вярвам на очите.